Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. За нас, които гласувахме, изборите свършиха. За партиите в новия парламент изглежда изборите сега започват. Предстои да видим с кого ще изберат да се коалират. Ще има ли нов кабинет или отново ние ще избираме? Тази вечер с Alpha Research ви питаме, очаквате ли да се състави правителство в следващия парламент? Ще ви попитаме и очаквате ли радикална политическа промяна? Данните и коментара ще видим само след минути. Ето кого поканихме в дискусията тази вечер. Добър вечер на политолога Стойчо Стойчев. Здравейте. Добър вечер на Соня Момчилова, журналист, политически пиар и един от първите сценаристи на студентското предаване Куку. Здравейте. Добър вечер и на Даниел Смилов, политолог, специалист по сравнително конституционно право. Добър вечер. Добър вечер и на Слави Василев, юрист и политически анализатор. Добър вечер и на вас. Сега е време да започваме. Започвам, може би, малко отзад напред, но по темите и реакциите, които чухме в днешния ден. Днес госпожо Момчилова, заместник-председателя на Има такъв народ Тошко Йорданов, каза, че естествените партньори на формацията са Демократична България и Изправи се, мутри вън. Разрешава ли обаче това въпроса за възможността да се събере мнозинство, да се създаде кабинет в новия парламент? Ами, аз не мога да говоря от името на формацията на господин Трифонов, но от моя гледна точка трудно би могло да се стигне до някакво решение и до нещо, което да има тежест при взимане на сериозни парламентарни решения. Мисля, че най-вероятно ще се стигне до нови избори, до свикване на служебен кабинет, но това са просто моите хипотези. Даниел Смилов, как Демократична България реагира на това, че е посочена като естествен партньор на втория по резултат в тези избори на Има такъв народ? И мислите ли, че има добра основа за бъдещи разговори в тази посока? Вижте, тепърва ще има реакции. Сега аз днес съм видял само едно изказване на Христо Иванов, което не беше и ми се струва директно насочено към този проблем. Все пак, тук ние сме анализатори и може би да обсъдим различните възможности, които разбира има. Разбира се, аз не ви питам като вие говорите тук като анализатор. Какви решения ще вземат политическите партии, нали, да го оставим на тях. Аз бих започнал от там, с какъв мандат влизат тези политически сили. И общо взето, тук има две неща, които са важни. Първото е, че партии като Демократична България, Има такъв народ, партията на Мая Манолова, Изправи се, мутри вън, и БСП трябва да причислим към тая група, влизат като опозиционни на модела на управление на Бойко Борисов. И те обещаваха на своите избиратели, обещават този модел да бъде променен. Това е техния мандат, с който те влизат. Дали, стъпвайки на този мандат, те могат да произведат нещо, предстои да видим. Нали, има различни хипотези тук, има и основания човек да бъде скептичен. Но в крайна сметка, партии, които са влезли в парламента, имат отговорност пред своите избиратели да положат усилия, добронамерени, да изпълнят да някакви задачи. По-скоро с за или по-скоро с против гласуваха българите на тези парламентарни избори? Стойчо Стойчев и Слави Василев след това. На парламентарни избори се гласува винаги преимуществено за. Защото опциите против обикновено са много. И ако се разчитат на консолидиран вод против, той се разпръсква и нищо не произрежда. Но тази конфигурация в българския парламент в момента показва, че обществото е разделено на практика. То е разделено на две половини. Едната, която си харесва ГЕРБ и модела на управление през последните 10 години. Другата, която харесва президента Румен Радев, воден от неговите призиви за оставка, за предсрочни избори, за нормализация, промяна, както и да го нарича, на анти-ГЕРБ говоренето, то мобилизира определена вълна и тази вълна в момента е изразена чрез партиите на протест. Аз тук не включвам БСП, защото те са
верно, опозиция, но тази опозиция е парламентарна опозиция, част от системата до момента. Управлявали са немалко пъти. Разбира се, Демократична България в различни формати също участва в управление до сега, но все пак това бяха партиите, които цяло лято от площада искаха оставка, незабавна смяна на главния прокурор, много неща в пакет. В момента става така, че БСП държи ключа към следващия кабинет, ако такъв въобще се състои. Дали ще избере системните партии или пък ще избере партията на протеста, всъщност не зависи дори от БСП, от госпожа Корнелия Нинова и от нейните стратегии, какво ще прави от тук нататък, защото тя се намира в момента в доста деликатна ситуация. БСП обаче днес получи отказ от партията на Слави Трифонов да набележат общи действия и да започват да работят заедно. Тоест... Набелязвам два въпроса. Първо ще отговоря на вашия. Отказът на партията на господин Трифонов е, струва ми се, постоянния констант, който ние ще виждаме от неговата политическа формация в рамките на това Народно събрание. Той, за да капитализира на огромния си успех, защото това е огромен успех на една новородена политическа формация, да стане втора политическа сила, за да капитализира този успех и за да се надява за едно още по-добро политическо бъдеще, той ще отстоява твърдо, струва ми се, позицията против системните партии. Така че от тази гледна точка аз мисля, че неговите депутати няма да желаят нито конфигурация за власт с Борисов, нито такава с БСП, те го и заявиха. Но само ако мога да отговоря на въпроса, който задавахте в началото, дали гражданите са гласували за или против, аз мисля, че огромна част от хората гласуваха против. И понеже гласуваха против, затова имаме толкова сравнително шарен парламент, затова една формация като Слави Трифонов, което не се заяви по някакъв особен начин по време на кампанията, те не участваха никъде, взе толкова много, защото те с липсата си на някакво конкретно послание, освен промяна в системата, успяха да спечелят много хора, които са отвратени от всички. Второто място на Има такъв народ, госпожо Момчилова, е удар или загуба за кого? За всички големи системни партии, които досега бяха в парламента, или за една политическа формация конкретно? Как го разчитате вие от това, което видяхте като реакции на симпатизантите, реакциите на самата партия? Ударът беше нанесен преди 5 години, според мен. Когато Защо Слави... преди 5 години? Ами когато се появи референдума на Слави Трифонов и когато 3,5 милиона почти българи го подкрепиха. Значи това, което се случи, е един много сериозен удар от моя гледна точка. Нищо вече няма да изглежда по същия начин в политическия ландшафт. По никакъв начин. При едни следващи избори дори, аз смея да твърдя, че нещата ще бъдат още по-отчетливи, още по-категорично и още по-смело българския народ ще заяви непоносимостта си към стария модел, старата парадигма. В момента все още има страх, все още има гласуващи държавни чиновници, подопечни на ГЕРБ, зависими от ГЕРБ, хора, при които страха все още не може да отстъпи. И усещането за обреченост и за някакъв ужас без край, какъвто олицетворява кабинета Борисов. Аз самата участвам в избори от повече от 20 години и това, което наблюдавам, което имам като впечатление от публичната среда и от това, в което се е превърнал българския избирател, е потресаващо. Много време ще отнеме, за да се съвземем от комата, в която се озовахме и от чувството за от нас нищо не зависи ситуацията. Толкова ли е страшно да няма правителство сега и да има скоро избори, питат хора, които ни гледат. Господин Смилов, за кого всъщност е най-неизгодно според вас да има скоро отново избори? Вижте, сметките тук са много сложни. Но сега, докато и още официално не са разпределени мандатите, това е любимото безвремие на журналистите, анализаторите, да си смятаме както е интересно. Има доста рискове от едни много скорошни избори. Първият риск е, че резултатът може да е много сходен на сегашния. Вярно, че има най-различни тенденции и вярно е, че партията на Слави Трифонов върви нагоре. И други партии са във възход, но все пак веднага след проведени избори да се проведат нови, това е един съществен риск. Не казвам, че това е решаващ аргумент против нови избори,
Но имаме разпределение на политическите партии. Те поне имат задължение да опитат да съставят някакво управление. И да покажат, че на базата на този мандат, който са получили, трябва да така покажат, че могат да решат някакви въпроси на страната. Това според мен е задължително. Това се очаква от обществото към всяка една политическа партия. Не може нали, просто веднага след изборите, без да си направил добронамерен опит, да тръгнеш към нови избори. Сега, дали ще успеят, пак казвам, няма гаранция, че ще успеят. Но за да стигнем до този въпрос с неуспеха, все пак трябва да се зададем въпроса за какво те биха могли да се съберат. И тук е стана дума нали, за референдума, който беше провел Слави Трифонов. Разговорът ще е един, ако основното, нали, за което се събират, е да речем мажоритарни избори и така нататък. И можем да говорим кой ще бъде печеливш и губещ от една такава ситуация. Нали, ако се въведат сега, ако се каже да сега, речем, кой е за изцяло мажоритарна система, колко нали, партии има такъв вариант, да речем, при първия мандат на Бойко Борисов, той може да предложи на партията на Слави Трифонов нали, да гласуват заедно мажоритарна система. И можем тук да спекулираме на нали, кой ще печеливши. Хората питат, ако се създаде някакво управление, това няма ли да изглежда на обществото като нещо безпринципно? Само да завърша за мажоритарния елемент. Нали, представете си, че това става, гласува се мажоритарни избори. Кой според вас ще бъде печеливши губещ? При тая вълна, която е анти-ГЕРБ, при една мажоритарна система, нали, ГЕРБ могат да са силно изненадани от резултат. Нали, както БСП, ако си спомните, бяха въвели 31 региона, може да се окаже, че в една такава ситуация и ГЕРБ са губещи. Нали, това е съвсем реален сценарий. От друга страна, партии, които биха били традиционно губещи от една мажоритарна система, малки партии като Демократична България, могат да се окажат печеливши, защото пък Демократична България е първа партия в София, т.е. тя става регионална партия и в една мажоритарна система може да се запази местата. Така че сценариите тук са много и ако тръгнем по тая логика, кой печели и кой губи, нали, можем да стигнем до странни изводи от... Още едно мнение. В момента реално няма алтернатива, за да се самоопределяш като алтернатива, трябва да имаш ясна визия, мисия, идея и програма, както и готовност да управляваш 4 пълни години цялата държава. Каква е Стойчо Стойчев и Сони Момчилова след това? Защо точно формацията на Слави Трифонов има такъв народ, успя да мобилизира толкова хора да я подкрепят? Вижте, в България има един електорат, това са хора с право на глас, които по принцип не ходят да гласуват. Те са между 400 и 700 хиляди души варират. И те отиват на избори, единствено когато някакъв селебрити се появи от някъде. Няма много известна личност и много модерно да се гласува за него. Тези хора гласуваха през 2001 година за Симеон Сакскобургготски, през 2009 година гласуваха за Бойко Борисов и ГЕРБ. И двете партии тогава получиха свръхени гласове, които после изчезнаха. Много анализатори коментираха, че това е срив на харизмата след управление така нататък, но не е всъщност по-дълбоките електорални изследвания показват, че има такъв тип латентни избиратели, които наистина отиват само заради феноменът веднъж еднократно. Го подкрепят. Само детайл. В разбивката на социолозите в студиото на БНТ в нощта на изборите имаше една графика, която показа, че 22% от хората, участвали в протестите лятото, са подкрепили формацията на Слави Трифонов. Разбира се... Те 2001 година не знам изобщо дали са били родени, на колко години са били. Въпросът е, че тези между 400 и 700 хиляди души през годините, нали, едни отпадат от тая категория, но други влизат в тая категория. Това са така наречените, пак казвам, celebrity voters, които отиват да гласуват само за такива личности. Основната база, от която Слави в момента черпи, както се казва, електорален ресурс, е тази. Нещо, което няма да се повтори на едни следващи избори, ако те са относително по-далеч, разбира се, във време. Сони Момчилова и Слави Василев. Ами аз категорично не мога да се съглася. Първо, както ви отбелязахте, голямата си част хората, които бяха на площада, подкрепиха формацията на Слави Трифонов. При се, че Слави Трифонов не направи бъбрива, не направи ярка кампания, каквато се очакваше. Тоест, той се държа тъкмо по обратния начин.
запази мълчание, запази спокойствие, изчака, даде думата на хората, на които в казионните медии тя им е отдавна отнета. И Слави се превърна по някакъв начин и неговата партия в алтернатива на статуквото и на всичко, което то олицетворява. То е схемаджийство, то е гешефтарство, то е килипирлък, то е безогледна саморазправа с основни базови права на българските граждани, то е провеждане на последователен и безмилостен геноцид, то е разпродаване, дори не, а щедро подаряване на държавните ресурси, на тотално отсъствие на политики по отношение на демографските проблеми, на отрасли в производството, традиционно проспериращи. Казвате на хора, които не получават думата в казионните медии, и понеже доста хора, които са водачи на листи и са в листите на Има такъв народ, са били гости на референдум, затова смятам, че така наречените казионни медии имат много, което са дали на обществото да познава тези хора и да е видяло тяхната експертност. Слави Василев. Само ако мога да допълня нещо друго, което може би се подценява, или поне ние не му обърнахме достатъчно внимание тази вечер. Партията на Трифонов е партията, която най-ярко носи посланието промяна. То още от 2016 година защити системна промяна на българската политическа система, въвеждайки мажоритарна избирателна система. Това остана в главата на хората, струва ми се. И в пика на отвращението Борисов, партийната субсидия, намаляване броя на депутатите и така нататък. И в пика на отвращението на статуквото и модела Борисов, той успя да капитализира една битка, която той води от много дълго време, и битка, която в крайна сметка му доведе неочакван втори резултат пред БСП. И ще бъде огромна грешка от всички партии, които са против модела Борисов, да не забележат това. Тоест, всяка една партия, която от тук нататък се надява на някакъв електорален успех, трябва да включи, според мен, елемент промяна някаква в системата, защото на хората им писна. А виждате ли желание от тях да отбележат такъв елемент? Или по-скоро решават да не виждат какво се случва? Примерно, съжалявам да го кажа, но БСП не са особено отзивчиви на послание промяна на модела. Въпреки, че се определят като статукво. Значи, следва да обърнете внимание, трябва да се предложи на българското общество някаква форма на промяна. Защото тея пазарлъци, начина по който се формира властта в България, струва ми се, хората са отвратени от това. И само да добавя последна реплика и ви връщам думата, този, от който аз лично очаквам най-сериозната промяна, е президент. Ако искате, ще се върнем на тая тема, тук знам, че той ще ми възрази. Ако искате реплика, заповядайте. След това, което се каза за поведението на БСП, което е меко казано озадачаващо и на неговия лидер основно, този отказ от така прогресивната им находка президента, който е всъщност реалният опонент на статуквото, всъщност беше повече озадачаващо от моя гледна, чисто пиар гледна точка. Аз наистина не мога да си обясня как е възможно да създаваш институт някакъв и на кого се доверяваш в взимането на подобни решения по време на избори, които да те доведат до подобни резултати. Мисля, че много тежка отговорност и проигран зрелищно шанс е това, което се случи с БСП. Стойчо Стойчев и Даниел Смилов. Разбира се, пак казвам, лидерството на анти-ГЕРБ, въобще фронта и движение, не е в БСП. То отдавна е изтървано оттам и е в президента. И големият проблем на госпожа Корнелия Нинова въобще не се казва Бойко Борисов, се казва Румен Радев, защото този електорален провал на БСП от една страна се дължи, разбира се, на политиката на госпожа Нинова на прочистване на редиците, което демотивира много хора по места и силни общински структури на практика да не участват в тези избори, но големият удар дойде именно имиджово от президента, който се формира не просто като лидер, около който се групира вътрешнопартийната опозиция в БСП вече, е съвсем видимо, но около който се групира много по-широко мнозинство от кръгове, които не искат ГЕРБ повече на власт. Той де-факто се заяви като такъв в последните 4 години много активно работи в тая посока. Ние в момента виждаме резултат. Парламентът представлява разделението на обществото, пак казвам, на две части. Едната, която подкрепя президента, хайде да го симплифицира максимално, другата, която подкрепя Бойко Борисов.
Казвам тези две личности, защото сблъсъка е между тях. Той не е между партия ГЕРБ и някаква друга партия. Той е между Бойко Борисов, Румен Радев и Румен Радев и Бойко Борисов. И този двубой ще се разреши, може би, на есен. Няма да се разреши сега в този парламент, тъй като в такава патова ситуация, когато заложник, двамата големи в момента са станали на една жена, която се чуди как да се измъкне от кашата, която сама е забъркала, ще бъде изключително, изключително любопитно. И затова няма да стане преди президентските избори, само да довърша, защото ако наистина тръгнем към този вариант, предсрочни избори сега и веднага и отидем лятото да гласуваме в отпускарския сезон, когато активното население не си е по избирателните адреси, сеща се кой ще отиде да гласува. И ако видим изборните резултати след това, съвсем ще се объркаме, гарантирам. Аз съм в такава странна ситуация. Не съм съгласен с нито един от участниците. За това е интересен разговор. Всеки си има своя гледна точка. Първо не съм съгласен с Стойчо, че страната е разделена на две равни части. И това просто математически не е вярно. Да. Нали, дори мандатите, като погледнем, тези, които са за Борисов, нали, ГЕРБ и ДПС, имат около 105 места в парламент. Всички останали са за партии, които заявяват позиция против Борисов. Имат 115, така ли? 10 мандата. Айде, ако така трябва да ги дели математически, става 105 на 115. И как? Не. Аз не се наемам още да ги деля. 135. Аз чакам официално разпределение. Ама вижте, групата на БСП как ще се раздели. Да не се хващаме за... Така, нали, тези, които се заявяват против Борисов, имат 135, нали, по предварителни такива изчисления. Ако броим ДПС към подкрепящите Борисов... И ако броим БСП към противниците на Борисов. Да. Та просто, нали, математиката не излиза. Сега не съм съгласен с тук участниците от лявата страна, че президента е решението. На практика тези избори не бяха за президента. Нали, удобна теза и за ГЕРБ, и за президента е, че едва ли не от едната страна големия, нали, Бойко Борисов, от другата страна големия Румен Радев диктуват. Не е така. Просто имаме един фрагментиран парламент с много различни интереси и да им търсим шапка на всички тези интереси, да казваме, едните са под едната фуражка, а другите под другата фуражка, не само, че не е коректно, но то е, според мен, е вредно за страната. Аз коментирах екстравагантното високомерие, да, с което биха могли да си принадят авторитет БСП, пък те някакси се отнесоха твърде лекомислено, да се изразя най-меко. Да. А що се касае до спекулативното съотнасяне на единоборството, което предстои между президент и Бойко Борисов, не бива да го подминаваме така с лека ръка, защото нека отчитаме факта какъв голям процент не са гласували на тези избори все пак. Малко над 40% е по последни данни избирателната активност. Обикновено има голяма избирателна активност на президентски избори. Така че по-различен е електората там и по никакъв начин не бива да бъдат поставени на... Не трябва да се прави копи-пейст на ситуацията в момента. Да. Промяната ще дойде наистина, пише наш зрител, когато всички тези толкова различни, както твърдят политически партии, започнат заедно да управляват, а не да мислят как мандата трябва да отиде само в една политическа сила, какъв е смисъл от парламента тогава, ако пак ще даваме в ръцете на един цялата власт. Това е... Нещо ви... Подразни ли? В никакъв случай, но това е в сферата на добрите пожелания. Нали? В един интерес свят, всички се обичаме, всички се разбираме, мразим корупцията, мразим насилието, трябва да живеем добре, да, ама не е така. Така че в никакъв случай не бих казал, че промяната ще дойде тогава, когато започнем да се разбират хората в парламента. Напротив, те трябва да се карат, за да може най-накрая истината, която струва ми се върви посока да пребори зад кулисието, защото зад кулисия има, моите уважения към вашия зрител. Единственият начин да се пребори зад кулисието е именно в парламента да се карат. Аз, доколкото разбирам, хората нямат проблем, госпожо Момчилова, да се карат политическите сили в парламента. Имат проблем, ако не се разби... Имам чувството, че много от хората, които гледат в момента, си представят диалога между политическите сили като някакво надиграване, кой ще вземе какви постове и дали това ще ги удовлетвори. Това ли е реалистичната картина или според вас не съвсем?
Ами, хората вече не... Те си представят пазарлък, не си представят толкова, може би, принципни разговори. Хората са наясно с този лъжвериш, кулуарен, с лобизма, с техниките, с които се взаимно изгодни интерес се поддържа от представители на уж така опоненти парламентарни. Така че е късно вече да ги въвеждаме в каквато и да било заблуда. Те ясно показаха, че познатите физиономи от стария афиш, от стария цирк, просто няма шанс. И това е едно от обясненията. И аз лично така не мога да си обясня това снисходително така и този скепсис, като на хора, които заспиват с Брамс и се будят вместо с аларма с музиката на Стравински сутрин, към това, че че Чалгария бил така окупирал всеобщото одобрение и по-голяма част от позитивния вот и така. Съвсем логично и закономерно е това на фона на ексхумирания език, с който се появиха претендентите за носители на новото, на прогресивното. Аз, ако говорим пак за пиара, защото аз за това мога основно да ви бъда приносна в този разговор, това, което видяхме в кампанията, е повече удочайващо. И то от хора от дясно, които се предполагаше и които обладаха претенцията да са носители на умнокрасивитета, както ги наричат в мрежите. Даниел Смилов, след това ще видим едно допитване. Аз имам голяма симпатия към човека, който ви беше да задал въпроса, че все пак, нали, освен кой с кого, нали, кой естетически харесва един и другия, каква му била кампанията и така нататък, все пак ролята на парламента е и съдържателна. Тези хора са пратени там с мандат от своите избиратели да направят някакви неща. Казахме вече, че мнозинството в този парламент е пратено с мандат да промени модела, нали, образно казано, на Бойко Борисов с всичките му дефекти. Няма да влизаме в тези дефекти, това е ясно. Но освен, нали, тази негативна програма, нали, тези хора са пратени и с някаква позитивна програма. И аз не съм съгласен. Ще питате, само да се довърши. От тук, нали, това излезе, че едва ли не всички хора, пратени в парламента, са, да речем, пратени там заради референдума преди 5 години и неговите искания. Вярно е, това са важни неща. Те ще се обсъждат. Нали? Но това е една част. Не всички са гласували, да речем, за исканията за пряк избор на шефове на полиция или нещо от този род. Може би дори не знаят, че има такова предложение. Но има други реални проблеми пред страната. Като COVID-кризата. Ние в крайна сметка сме на последно място по вакцинация. Нали? Това е доста сериозен проблем. Какво ще направим следващите месеци по този въпрос? Или какво става с фондовете? Нали, европейските фондове за възстановяване? Какъв е нашия план като страна? Какво ще правим по отношение на тях? Мажоритарни избори ли ще направим, за да решим какво въпросът правим с фонда? Въпросът тук е, сега ще видим едно допитване. Заповядайте за реплика, Слави Василев, след това Стойчо Стойчев. Това всъщност е важен въпрос. Дали трябва да се заемат политическите сили, които получават мандати в парламента с текущата ситуация, или трябва да се направят няколко стъпки по-назад във времето, за да се стартира от някъде за текущата ситуация? Аз съм съгласен с господин Смилов, който казва, че действително пред държавата има много проблеми, които трябва да се решават. COVID-кризата, икономиката и така нататък. Но, господин Смилов, струва ми се, основният мандат на това Народно събрание не е да продължи да решава проблемите, които, ако питате премиера Борисов, ги решава по най-прекрасния начин. Аз казах, мандата... че вече думата не е в премиера Борисов. Нали, става дума, че има мнозинство срещу него. Що намесваме отново Борисов? Нали, той би трябвало да бъде в опозиция. Това е логика. Аз не съм съгласна с формулировката, че са изпратени да правят някакви неща. Те правиха някакви неща. Такива, каквито са им удобни. Не съм казал някакви неща, просто е така. Аз мога да ви ги изброя и започнах, но просто така, заради времето. Заради не мога да изброя. Трябва да се реагира. Стойчо, Стойче, вие тук не сте съгласен с никого, аз тук или? Аз ще кажа, че това са сметки без кръчмарката от Позитално 20. Защото кръчмарката от Позитално 20 не е опозиция на Бойко Борисов. Вие автоматично ми причислявате към опозицията на Бойко Борисов, но тя не е партия от протест. Тя не е и с него, не е и против него. В момента тя играе една много сложна игра, прави ни калкулации. Като нищо, парламентарната група дори се раздели на две.
което ще бъде доста парадоксално, но нека да ви припомня. Гласуване за Сотир Цацаров, за председател на КПКОНПИ, видяхте какво случи в парламентарната група на БСП, като нищо да видим нещо подобно при гласуването на една от двете опции. Експертно правителство, предложено с мандата на ГЕРБ, или експертно правителство, предложено с мандата на Има такъв народ. Моля ви само изречение, след много това допитването. Много кратко, за да се опитам да довърша това, което казах. Ако хората искаха да продължи да се управлява държавата, решавайки проблемите, така както Борисов ни го показва всеки ден през джипката, строим магистрали и провеждаме най-брилянтната вакцинационна кампания по неговите думи, те щяха да гласуват за него, господин Смилов. Хората гласуваха очевидно по друг начин. Тоест, аз прочитам така нещата. Мандатът, който суверенът е дал... Защо мислите, че противоречите на мен? Мандатът, който... Добре, аз тогава допълвам вашето твърдение. Мандатът, който суверенът даде на политическите партии, на политическия елит... Е да отидат на нови избори, така? Е да произведат промяна. Дали тази промяна ще се случи посредством... Ето сега точното трябва да видим. Нека да покажем, моля ви, допитването, защото точно по тази тема е... въпроса, зададен от Алфа Ресърч специално за това издание на нашето предаване. Резултатите от изборите ще доведат ли до политическа промяна? До радикална промяна смятат 28,9%. Да, но до по-малка, 46%. Няма да доведат до промяна 23,8%. Без мнение, малко над 1%. Това доказва какво? Това доказва, че има 30%, които все пак вярват, че нещо може да излезне от тая цялата работа, въпреки че те изглежда за дъно на улица. Е, добре, 28 казват да, радикална промяна. Другите, които също се клонят към това да се съгласят, че ще последва промяна, също не са пренебрежимо. Въпреки че не очакват да е чак радикална. Но са, да, хората са обезверени до такава степен. Зависи от дефиницията на по-малка промяна, защото по-малка промяна може да означава смяна на министър-председател. Да. Бойко Борисов няма да е министър-председател следващото правителство. Това е доста малка промяна. Да, но тези партии категорично казаха, че няма да влязат в никакви подобни конфигурации. Без значение от такава хипотеза. Нека да не го забравяме това. Така да е, пак казвам. Напомням, Позитано 20 не е казвал подобно нещо. Като 20 казва други неща. Бойко Борисов направи също така предложение да се съберат експерти и да се реши сега ситуацията. Той ще гледа, според мен, на всяка цена да участва в следващия кабинет. Първо, за да избегне служебен кабинет на президента, защото това тотално би му разбъркало играта. Ще му разбърка играта посредством два начина, само ако ми позволите. Първият начин е пропукването на модела Борисов, който започна сега с този 45-ти парламент. Ако той се окаже нефункциониращ и не може да излъчи правителство, при следващите избори на Борисов ще му е още по-трудно, защото вече хората видяха, че може и без него. Той затова иска на всяка цена и ще се опита на всяка цена да състави правителство. Смятам, че няма да успее. Вижте, първо топката отива при Борисов. Това конституционно е ясно. Нали? Сега, той наистина ще опита да състави правителство. И най-вероятно вариантите са два. Ако наистина така опита да състави правителство, то би било с експертен характер и ще се опита да привлече, както господин Стойчев казва, нали, да речем депутат от БСП, може да има оферта към други опозиционни партии. Нали, моята прогноза е, че най-вероятно това ще е неуспешен опит. Нали, пак казвам, опозицията е пратена... Смятате, че този опит ще бъде неуспешен? Да, пратена е с... ясен мандат, който е против включването на ГЕРБ в властта, дори под такава форма на експертно правителство. Така че най-вероятно това ще е неуспешен опит. Изключвам тук някакви такива сценарии зад кулисни, прекупуване на гласове, разпадане на парламентарни групи. Нали, ако това се случи, би било много тъжно и едно такова правителство би имало нулева легитимност. Тук обаче хора, които сега, ни гледат... Да, само да довършим. Довършете. Вече, след това ще е по-интересната част. Нали, мандата ще отиде в партията на Слави Трифонов. И там е интересният въпрос. Дали той ще опита да състави някаква формация, която да управлява. Нали, тук вариантите можем да ги обсъждаме, разглеждаме. Правителство на малцинството, пак някакво експертно правителство и така нататък. Или просто, нали, ще тръгне по този път, който и колегите тук предлагат. Нали, той има някаква вълна. Може част от да хората, които ни гледат, казват, съберете процентите на ГЕРБ, БСП и ДПС и ще видите, че те са повече от процентите на останалите формации в следващия парламент. Какво обаче може да се постигне с тези проценти?
Стойчо Стойчев и след това ще дам думата на Соня. Аз пак ще повторя. Нали, събираме ни проценти и тук отгоре-отгоре. БСП може да е ту при едните, ту при другите. И пак казвам, разковничето, къде отиват те? И още повече, къде е госпожа, госпожа Нинова, как ще реши да действа? Защото за нея е ясно, че партиите от протеста припознават не нея като лидер или като легитимираш фактора, президент. Дали Борисов е по-голям проблем за госпожа Нинова в момента или президента Радев е по-голям проблем за госпожа Нинова в момента, самата тя трябва да каже. Според мен Радев е доста по-голям проблем за нея. Тя го съзнава това. И надали ще му налива допълнително керосин в самолета, като му прокарва коалицията или му подкрепя коалицията в парламента, която да му подготви плацдарм от там нататък да разгръща действия през президентските избори към нещо друго до година. Моля ви изречение, след това Соня Момчилова. Аз съм съгласен, само че погледнато по друг начин. Не Радев е проблем за Нинова, защото Радев се е родил такъв, е станал такъв, ставайки президент. А Нинова сама направи от Радев проблем. Тоест, тя може спокойно да коригира курса и според мен ще го направи. И от тук нататък тя затова не подаде оставка, защото според мен най-разумният път за нея е да се помири с него и да се пробва с него да продължи да води битката срещу модела Борисов. Ако тя не го направи това, Соня Момчилова, тотално приключва. Ще се опитам в едно да задам два въпроса, защото ми е интересно като политически пиар, какво решение бихте дали? Какво решение бихте дали на политическа сила, която е първа по резултат, 26,8% както е ГЕРБ, но в същото време ние говорим, че тя много трудно може да намери полезен ход в момента. Какъв е полезният ход на това да си първи, но трудно да можеш да седнеш на разговори с избраните формации? И още един въпрос. Може ли да има правителство, възможността да коментирате за правителство на малцинството Слави Трифонов, Демократична България, Изправи се, мутри вън? Може би да започнем отзад напред. Първо, аз не мога да говоря от името на... Ние говорим като анализатори в момента. От това, което чуваме като заявки. Лично аз, познавам тези хора, имам впечатление от тях и от принципите им, смятам, че те не са склонни на подобни флиртове и такъв промискуитет политически. Някак си не би е мотивал от моя гледна точка. Казвам съвършено субективно. Що се касае до това какъв съвет бих дала на Бойко Борисов, аз много отдавна се отказах да му давам съвети. Просто считам, че няма смисъл. Освен това, аз мисля, че явлението ГЕРБ, за жалост, вече е минало. Смея да си позволя такава прогноза. И така вътрешно си позволявам да ликувам от този факт. Мисля, че не е нужно. Той се съветва с когото трябва. Ние сме свидетели на, меко казано, нови жанрове в пиара. Най-скъпите така късометражни опуси. Защо обаче? Тях, сериала с джипката и така нататък. Виждаме, че той е толкова извън вече всякакви моди, модели и норми за актване, за перформане пред обществото, за оправдаване на очакванията на обществото, че не спасяем, слава Богу. Защо, господин Смилов, разглеждаме хипотезата, имам предвид политическите анализатори, ако има правителство на малцинството, съставено от ГЕРБ, а трудно разглеждаме тази хипотеза, ако има правителство на малцинството, с Има такъв народ, Демократична България и Изправи се. Вижте, модела на Борисов беше правителство на малцинството. Те и в предния парламент бяха малцинство, но имаха партньори. Нали? ДПС им помагаха по някакви неща. Тоест трябва да има на къде да разшириш подкрепа. Сега, нали, ситуацията е такава, че те партньори ги няма. Нали, част от тях изпаднаха извън парламента, другите заявяват, че няма да помагат. Сега доцент Стойчев има тая хипотеза, че част от БСП нали, ще се обърне. Аз не виждам индикации за това, но може би той е прав. Ако това стане, би имало такава патерица нали, и в това Народно събрание, но поне за сега нямаме, ми се струва, основание да обсъждаме този вариант. Правителството на малцинството, за което вашия зрител пита, е между тези три партии, които са заявили, че поне те ще говорят помежду си. Нали, може би не се харесват, виждат се като най-малкото зло и така нататък, но поне до тук са заявили, че ще
говорят помежду си за някакво управление. Днес БСП заяви, че те биха подкрепили под някаква форма. Това е съвсем предварителна заявка. Да. Тя подлежи и на корекции. Едно такова правителство на малцинството или пък експертно правителство под... Така че някаква техническа възможност има. Но пак ще се върна към моята теза. Нали, тук не говорим само за математика и за технически възможности за съставяне на правителство, а за какво ще се направи това правителство. И те първа преговорите по този съдържателен въпрос стоят. И нали, в крайна сметка трябва да видим дали има някакво съдържателно ядро около тези партии, около което тези партии могат да се обединят. Има няколко въпроса. Все още хората се вълнуват от въпроси, свързани с изборното законодателство. Казвам все още, защото все пак изборите току-що приключиха и свързани с партийните субсидии. Искат да чуят вашите коментари за субсидиите на извън парламентарните партии. Човека, който ни пише, казва: всички мои приятели са против такива субсидии, но те съществуват и иска да чуе вашето мнение. Стойчо Стойчев, имаше още един въпрос за изборите. Тук е по партийно финансиране, специалист Даниел, защото той е написал не една или две книги по въпроса и изследвания. Разбира се, въпросът е принципен, дали трябва малките партии да бъдат подпомагани, защото ако ги отрежат от финансирането, на практика остават без ресурси да водят кампания, стават по-лесно мишена на някакви бизнес или корпоративни интереси. Разбира се, пък индивидуалните случаи будат. Сега Васил Бошков трябва да получава по 800 000 лева годишно от държавата, което е един вид репарация за това, че му прекрати едва ли не държавата бизнеса сега. Този казус, примерно, е парадоксален и редица хора ще кажат: ми не е, може би, редно това да се случва. Въпросът е, че няма как да отсяваме. Нали? На едните да даваме, на другите да не даваме. Ако аз лично трябва да дам някакво мнение и становище, по-скоро съм против, защото наблюдението ми през последните 20-ти години за партиите под чертата, които получават партийни субсидии, че това се превърнаха в персонални проекти, бизнес проекти на едни хора. Партийните лидери на практика поддържат един хубав офис, поддържат луксозен начин на живот на гърба на българските избиратели, без да правят реални кампании с тия пари. Някой друг с мнение по темата? Да. Само да вметна, че не само това са вида злоупотреби. Знаем какво става със собствеността на партиите. Значи бяха извадени повече от скандални факти с как се разполага и как се действа и как не се плащат данъци и задължения от страна на партиите, които са милиони левове. Тоест, ето да кажем, това са текстове в законодателството, които могат да бъдат променени сега. Точно така. Спешно при това. И да бъде търсена отговорност. А какво друго в изборния кодекс, което може да направи изборния процес по-съвършен? Сега аз имам различно мнение по отношение на субсидиите. Те са така нормална практика. В всички, кажи речи, развити демокрации има някаква форма на субсидиране на политическите партии, особено пък европейските демокрации по принцип са базирани на това. Няма лошо по принцип в това да се дават пари на партии, които са под чертата. Това също, нали, от Германия до всякакви други държави. В Германия 0,25% са необходими, за да се класирате за такава субсидия. Но, нали, целият въпрос тук е, ако се махне субсидията, политическите партии на какъв алтернативен източник на пари ще разчитат. И помните, като я премахнахме за кратко, нали, се появи другия въпрос, пък че партиите могат, видите ли, да станат зависими от големия бизнес, от големи дарители и така нататък. Могат да станат още по-зависими от корупционни практики, скрити вотове, купуване на вот. Доцент Стойчев може много да разкаже за контролирания вот, който увина тези избори, като че ли имаше някакво влияние. Но така че това са принципни въпроси. Нали, и различни демокрации ги решават по различен начин, но не може да се каже, че махането на партийната субсидия, нали, с магическа пръчка ще махне... Има ли някаква опасност според вас в желанието си да се отговори максимално бързо на максимално широк кръг очаквания у обществото?
да се тръгне към едни законодателни промени и предложения, които да избият в другата крайност. Популизъм, който да не донесе нужни резултати. Има ли такава опасност? Слави Василев, Сони Момчило. Отношението на обществото към политическия елит е такова и всъщност дебата за партийната субсидия е част от този голям въпрос. На хората толкова им е писнало от политиците, че те дори желаят да нямат партийна субсидия. Според мен това е грешно. И се съгласа тук с анализа на господин Смилов, защото по този начин функционират нормалните демокрации. Но това не значи, че големият въпрос за промяна на системата и желанието на хората нещо да се промени в тая държава и начина по който функционира политиката, не е на дневен ред. Напротив, той е на дневен ред и ще засилва. Аз да отговоря на вашия въпрос дали има опасност. Според мен не има опасност, защото един от аргументите на партията на Трифонов или от въпросите им да се намали Народното събрание от 240 на 120, според мен няма да свърши абсолютно нищо, а само ще намали възможността парламента да е някакъв противовес на... Нали, уж имаме разделение на властите. Този парламент трябва да е силен, трябва да има вътре повече депутати, повече партии, за да могат да водят разговор. Само да довърша. Така че популизъм има опасност от такъв и е много, много е важно по какъв начин ще се отвори дебата за промяна на системата, защото той очевидно предстои. Ние сега ще прекараме следващите дни, може би и седмици, в това да водим разговори, ще има ли кабинет, няма ли да има, какво ще става, какво няма да става. В момента, в който видим, че няма да има кабинет, ще се отвори според мен темата за от тук нататък какво правим. И отговора на въпроса от тук нататък какво правим или произвеждаме нови избори и правим същото, или започваме да разсъждаваме за промяна в системата. Без да имам, разбира се, никаква претенция, че това е представително, през цялото време, докато слушам вас и разговаряме, задочно с нас разговарят и нашите зрители. И усещането от повечето техни мнения, че те все пак очакват, казват, ние считаме за въпрос на отговорност усещането, че си избран от народа, такъв какъвто той е подредил парламента и че трябва да се търси начин да има стабилно правителство и въобще да не се върви към нови избори. Даже тук хората питат, няма ли да стане така, че избори в разгара на лятото изключително много ще повлияят на процента избирателна активност, който и без това в момента не е висок. Вече засегнахме тази тема. Има ли такава опасност в желанието си да, виждайки резултатите си сега, някои формации, особено новите, да си кажат, значи може би можем и още, да бъдат непримирими към диалога сега, за да има избори и тогава нещата да се повторят и патова ситуация? Напълно възможно е. Що се касае до предишния ви въпрос, ние не знаем новите депутати и новите министри как ще заварят хазната. След раздаване на помощи, след безумните стратегии, ковид-мерки и така нататък, след милиардите, които не знаем къде потънаха за ограничаване на пандемията и колко още потънали пари безконтролно и безотчетно. Така че има много сериозен риск пред много сериозни въпросителни да бъдат изправени новите политици. И не само новите. Това са моите опасения. А иначе, това, за което говорихме за субсидията и така, аз лично смятам, че много успешно трябва да се разгледа въпроса, това е лично мнение, за така наречения безусловен базов доход, който е вариант и то много прогресивен. И другата тема е, разбира се, демокрация чрез референдуми. Демокрация, която не ни беше поставена като вариант на цивилизационен избор някога много отдавна. Замислих се сега, докато слушах Сони Момчилова с някои основни задачи, господин Смилов. Какво се случва при промяна, нов кабинет и промяна на мнозинството в България с плана за възстановяване и устойчивост? Този план, който всички страни членки трябваше да покажат какви идеи имат за парите, които очакваме от Европа. Какво би трябвало да се случи? Вижте, предварителни планове трябва да бъдат финализирани сравнително скоро, но трябва ясно да се каже, че това не е възстановителен план, свързан с правителство на Борисов или нещо такова. То е за България. Нали, всяко да, едно правителство, но понеже са направени едни разчети... Но да, абсолютно. Аз затова включих това в спешните задачи, на които всички, които имат претенция за власт, трябва да отговорят. Значи, видяхме, че хората очакват промяна. Нали, някои по-радикално, други по-малко радикално.
Но моето опасение е, че тази промяна да не бъде заменена с подмяна. Защото промяната би била по-добро управление на публичните пари. Нали? Изключване на корупционни практики. По-добра правна система, съдебна система. Отстраняване на проблемите в прокуратурата. Това е реалната промяна, която трябва да се случи. И моето опасение е да не стане така, че под системна промяна накрая да махнем партийната субсидия. В крайна сметка ГЕРБ и ДПС се споразумяха и махнаха партийната субсидия. Какво стана? Цъфнахме и вързахме. Те го направиха, за да прецакат БСП преди местните избори. Това беше цялата история. Така че нали, да не влагаме надежди в нещо, което е важно. Нали, аз съм съгласен да водим дебати по различни процедурни промени, свързани с българската демокрация, включително употреба на референдуми и така нататък. Но да не забравяме, че освен тези процедурни проблеми имате реални спешни неща. Нали, аз пак ще повторя. Тръгвайки от вакцинация, справяне с COVID-кризата, фонда за възстановяване, зелената сделка, съдебната реформа. По тези въпроси трябва да имаме ясна представа. Възможно какво ли е при евентуално да ново правителство, различно от правителство на Бойко Борисов и ГЕРБ, новото правителство също да се изправи пред непреодолими пречки и това да му попречи да оправдае очакванията на избирателите? Протестите винаги ще намерят непреодолими пречки, за да изпълнат очакванията на избирателите, независимо от какъв цвят и боя идват. Аз искам само да припомня, че сменяме системата, сменяме лицата, сменяме модела от 2001 година насам. Новите лица идват, стават като старите и си отиват. Това, защото не сме сменили модела. Отново идват нови, отново ги сменяме. Това е цик за крем. Не сменяме модела, казват Слави Василев и Соня Момчилова. Кога сме сменили модела? Ови, вчера коментирахме в едно друго предаване една мисъл на Станислав Стратиев за Ивайло, че това, че той не трябва да става цар. Защото там нататък България и българите имаме проблеми с политическия си елит. Ние просто не го търпим. Той не търпи. В момента, в който тръгне елита да се формира малко и ние го обезглавяваме, хвърляме го на бунището и тръгваме нови свинари да правим. Нови свинари тръгваме да правим елит. Някои там на където да бъдат отстранявани. Там на където, както се казва, едни са тръгнали, други оттам се връщат и кръговратът е такъв, че ние деинституционализираме по този начин нашата държава. Така ли? Аз винаги давам като паралел Гърция. Ние сме сходни като историческо развитие, народопсихология, въобще цивилизационно сме от едно семейство. Там обаче уважавате... Трябва да ви прекъсна, искам да видим основни резултати. Страната на модернизацията доста дълго време. Резултати на основния ни въпрос. Да ги видим сега и след това няколко минути за заключителни реплики. Очаквате ли да се състави правителство в следващия парламент? Виждаме финалните резултати, а отстрани с какво са мръднали нагласите на хората от преди да започне разговора тук. Минимално. Не очаква да се състави правителство следващия парламент. 56% от участвалите в това допитване, малко повече от половин процент от тях са променили мнението си. Както и оптимистите, много незначително, но също са намалели. Те са 41,8%, малко над 2% са хората без мнение. Разколебали сме ги с една дума. Аз няма референт, в който да участвам, в който да не ги разколебаваме. Тук участваме в панела. Ние ще си извиним на Бойко Борисов. Може би е... Ще извиним на децата си, че ще търпят отново. Всъщност, никакъв ефект не е имало. Това показват резултатите. Не сме били особено убедителни, може би. Знаете ли, може би им трябват още по-ясно заявени позиции от страна на политическите сили, за да могат хората да се ориентират. Те са напълно наясно, да задаваха много въпроси, че ние анализираме това, което виждаме в момента, но ние не създаваме репликите, които остават в седмицата след изборите. Рискуваме да ги подведем, което не можем да си разрешим. А освен това, не верете да видим какво ще стане утре с концесията на летище София. Ще се обединят ли в този спешен порядък, който изисква решаването на този проблем? Може ли през едно такова обединение да си направим извод за бъдещи общи действия? Не бих се ангажирала да... Ако е неуспешно предложението на Корнелия Нинова,
и ако не го приемат от Има такъв народ, останалите формации, Да, България, мутри вън, това означава, че възможност за сътрудничество, дори по много конкретни теми, които са сравнително смислени, не могат да се осъществят, т.е. сътрудничество между партиите никакво. Тоест, избори съвсем скоро. Кратък коментар. За мен големият лакмус ще бъде избора на председател на Народно събрание, защото там ще се формира едно мнозинство. Това мнозинство много вероятно след това да излъчи и някакъв кабинет. Дали ще бъде в формата на коалиция или ще бъде в формата на предложено от някой, подкрепено от някакви хора, това няма никакво значение. Един път избран кабинет, а след това не са му необходими кой знае колко депутати, за да функционира. Но това ще бъде крайъгълния камък, който ще покаже на къде ще бъде скоро. Реплика от вас за финал и петъл. Първият важен тест е избора на председател на Народното събрание. Две неща искам да кажа, които ми се струват важни в заключение. Първо, тези партии, които трябва да докажат, че освен че са против Борисов, нали, имат и някаква позитивна програма, нали, трябва, може би, да не се опитват да се нацакват една друга. Нали, аз ще предложа това, ако не го приемат всички останали, край, нали, взимаме си куклите и парцалките и се разделяме. Това най-вероятно ще доведе до бърз крах на всякакви преговори. И второто, нали, ясно е, че това не е коалиция идеологическа, която може да бъде съставена. Това максималното, което може да се получи, е обединение временно около ключови приоритети. Затова те трябва да говорят, затова те трябва да убеждават обществото, че това са приоритети, за които си струва някакво обединение. Ако не успеят, естественият изход е избори, разбира се, нови избори. Но това, което искам да кажа, е, че не могат просто така веднага да отидат на нови избори, без да се опитат. Буквално по едно изречение, Слави Василев и Соня Момчилова. Моля ви само едно. Това последно ли ще бъде изречение? Съвсем. 45-я парламент сигурно ще бъде най-мразения от Борисов парламент, защото по ирония на съдбата това ще е първият парламент, в който той няма да може да произведе неговата магия, да събира хора около него, за да състави правителство. Ние навлизаме в изключително интересно време, в която ролята на президента като обединител, като човек, който ще ни посочи пътя, е пред нас. Всичко изглежда толкова безнадежно. Може би, точно така. С това искам да продължа с фразата на Луис Карол и вечната му Алиса, когато той я съветва, че тогава, когато умре надеждата, започва истинския живот. Аз мисля, че крайно време да се сложи край на илюзиите и да наистина някакви нови принципи да започнат да действат и да ръководят политиците. Благодаря на всички ви за участието в това предаване, на нашите зрители, че бяха с Референдум. Приятна и спокойна вечер.